и фестивали. 2000-та година е на второ място в град Копривщица, на второ място е в град Батак. 2001, 2005, 2008 носител е на много награди, грамоти и дипломи от участие в село Костандово, град Дорково, град Белово, Слънчев бряг и град Пазарджик. Групата изпълнява акапелно местни непопулярни тракийски песни. Искам да помоля само групата, докато се нагласи. Колективът от Садово ни е представил. Чуваме добре. Нека да видим какво са представили в нашата изложба. Какви кулинарни чудеси! Браво! 20 години са величани. Изделието къде сте, милете? Ой, Лазаре, Лазаре, на цареви корове, що чинеше царица, мъжко дете държеше, мъжко дете държеше, шапчица му шиеше. Песничка му беше. Но операция е другото, не знам какво остана. Вземи банчо. Вземи дебелката. Ами тук съм, че бядовата. Стояно, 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 амале, я излезти мале, вън на равни гори. Я видиш мале, поле побелело, се с бели палатки.
И сега да се довършим представянето на едни красиви пити от Величка Николова и Йорданка Павлова от Садово. Но аз ще им предоставя микрофона, те сами да обявят, защото са много красиви и ако някой проявява интерес да дойде да ги види, защото то е наистина уникално. Повече от 20 години работя с тесто. Съпруга ми работеше също тестени изделията, банички и така нататък. От него съм възприела всичко и така направих това, което ми отвътре ми идва за такива художествени тестени изделията. Може и друго да направя, но това